сега моята работа е съвсем накратко да ви представя няколко книги, тъй като всеки път, след всеки спектакъл или преди него, я представяме книги, които се продават и отвън. Първите три книги, които искам да покажа, е на един мой преподавател в Театралната академия, създателя на специалността пантомима към Театралната академия, Васил Инджев, за съжаление вече е покоен. Но той е човекът, който е създал това движение в България. Разбира се, преди него има и други, но той е човекът, който най-сериозно се е заел. Една от книгите се казва «Клоунът, поет на смеха». Нещо, което видяхте тук на сцената, малко или много. Клоунът, това е едно същество, което е весело, симпатично, няма цирк без клоуни. Може да има, да няма всякакви жанрове вътре, но между клоун, но без клоун не може да съществува цирка. Т.е. той е емблемата на цирковото изкуство. За щастие, както казахме, той е прескочил и на сцената, включително и в лечебните заведения, има го в детските градини, навсякъде. Една универсална фигура на човекът, който въпреки всичко разсмива всички нас. Отзад има и фотография на професор Инджев. Следващата се казва «Синтез, пантомима, танц, музика». Спектакъл, който гледахте, беше точно такъв синтетичен. Театърът по принцип е синтетично изкуство и той събира в себе си всички жанрове. В него има, както виждате, и костюм, това е модата, включително и рисунката, понякога има и декори, които са също художествено произведение. Естествено, че има и музика, вие чувахте музика, това беше Йохан Себастиан Бах, изпълнен от триото на Жак Лусие, един световно известен музикант, който също преди две години почина, за съжаление. Така че синтезът е белег на съвременното изкуство и най-вече на театралното и филмовото изкуство. Третата книжка се казва «Феноменът българска пантомима». Тъй като аз съм завършил Театралната академия и още като първокурсник вече бях играл много години пантомима, ученик на Велио Горанов, също за съжаление и той покоен. И професор Инджев тогава ме помоли от първи курс да водя и да бъда негов асистент. Така и продължих, и след което продължих да водя и аз такива класове в Театралната академия. Защо се казва феномен българска пантомима? Тъй като към 1989 година в България имаше 5200 актьори, мимове, които играеха, обединени в повече от 70 групи и състави. Нямаше град в България, в който да няма такава пантомимна трупа. Това беше и световна мода. Вие сте чували най-вероятно името на Марсел Марсо, който така създаде лика на съвременната пантомима. Той обиколи света 11 пъти, бил и в България, аз го съпровождах в това време и той направи наистина чудо. Думичката пантомима се чува отново. Тя е гръцка дума, винаги е имало пантомима, но той създаде ренесанс в съвременната пантомима. Три книги са безценен справочник, а тази бялата показва защо в България това се роди. В момента в света има само 5 академии, където се изучава пантомима и се завършва академично образование. Едната е България. А пък всички останали академии са само в рамките на Европа. Така се е случило. Естествено, че българската школа си е особена, много по-различна и Естела е продукт именно на българската школа. Но вие виждате и синтеза с нейното танцово образование, тъй като това е в нейната кръв, все пак аржентинка да не танцува, аз не съм виждал. И така, това са първите три книжки. Естествено, те са на номинална цена тук. Ако някой се интересува, изкушен от театъра, иска нещо повече да научи, да прочете, веднага може да си ги купи. Всичките те са от самите издателства са взети и са на номинална цена. Тук ви показвам една книга, която само се подарява, който пожелае, може би има две или три вече останали само, и се казва «Психология на мима». Това е един сборник, в който е три лингва, на три езика. Някои от статиите са и на френски, повечето са и на английски език. Голямата част от книгата съм я писал аз. И тя обединява усилията на няколко групи хора, които са психолози и актьори, мимове или хора, които се занимават с пантомима. Вътре се разглежда онова, което прави един артист мим. Мим означава изразяваш всичко само с тялото си. Вие гледахте Естела преди малко, на нея не й трябваха много-много думи,
не само за да убеди публиката да участва в нейната задача, а освен това и за да ви разказва истории. Това е една много трудна професия, защото ние работим мимовете, аз съм също и мим, освен режисьор и педагог, мимовете работим с най-мързеливата част на света, нашето тяло. Трябва всеки ден човек да застава сам срещу себе си и да се бори с това тяло, за да бъде максимално изразител. И всяко нещо изисква много-много труд. Следващото нещо, което ще ви покажа, това са пет мои книги. Това е един петтомник Обща теория и практика на пантомимата, който е наречен от специалистите, хората, които са издали тези пет книги и на английски се е превели и е издадена в Рътлич. Това е най-голямото издателство в света за хуманитаристика и култура. Е наречена Библия на пантомимата. Тук съм събрал теорията и практиката на пантомимата, такава каквато е, систематизирана. Големият проблем преди да се захвана с този труд беше това, че всеки един от актьорите в пантомимата или мимовете, всеки сам си беше създавал своя школа и вярваше, че неговата школа е единствена, най-добрата в света. Нямаше обобщителен труд, голям труд. Въпреки че аз съм учил при Жан-Луи Баро, създателя на съвременната пантомима, дори и той не успя да обобщи всичко това. И човек може да провери това нещо в този том трети вътре, който се интересува, разбира се, да прочете неговия сценарий Езикът на тялото. Той разказва много неща, но обобщава само единствено своя опит. А когато човек тръгне да прави нещо голямо, кардинална, революционна, теоретична и практическа книга, той задължително трябва да разгледа целия наличен опит. И т.е. аз се опитах да погледна академично на това и резултатът е тези пет книги. Тези пет тома в момента са на цена общо 80 лева, което е нищо. В момента в книжарницата на Надфис, на Театралната академия, са на двойна цена. Към тях обаче, когато предадох труда си в Рътлич, преведен на английски и редактиран, поискаха да има и някакво видео, с което да покажа как се прави това. И тъй като ние в България сме малко или много максималисти, аз реших да направя 8 часа и половина видео уроци. И всичко това е в Рътлич. Естествено, че то е на английски език обяснено там, това е тук на български език. Тези 8 часа и половина започват от самото начало, от загрявката или екзерсиса, както ние го наричаме, през техника на пантомимата, баланси, акробатика, работа с предмети, цели малки етюди, големи неща и цели спектакли. Тоест човек по това, ако чете това и гледа това и само повтаря, той вече може да стигне до едно много добро ниво в пантомимата. Разбира се, в Рътлич това е качено там. При тях аз имам правото да продавам тези 8 диска, пак на номинална цена, това са 40 лева, това 80, 120 лева, човек има всичко основно за пантомимата и може да го направи. Там обаче е 20 евро на седмица, за да го гледа човек, той не получава достъп. Той само гледа и след което каквото видял, видял. Следващата седмица пак трябва да плати. Но там е все пак Великобритания и е малко по-различна е задачата. Последната книга, която ще ви представя, се казва Актьори без граници. Това момиченце, което ви обслужи и ви донесе нещата, тя е потърпевш на тази система. Тя седи е там и се усмихва, щастлива. Савина Башлийска се казва тя. Това, че в момента работи, тя работи и тук, и отсреща и в ресторанта и много други неща. Всички ние сме универсални бойци. Когато приех да направя клас в Пловдивски университет, тъй като аз преподавам в Натвис, Пловдивски в един американски университет, Карнеги Мелън, който е така най-високия ранг университет. Моите условия към тогавашния ректор Запрян Козлуджов, професор Козлуджов, беше, че ще се опитам да въведа така наречената американска система. Кое е хубавото на тази система? Тя е почерпена от цяла Европа, но американците са изключително пресметливи хора и те гледат като вложат в нещо какво ще изкарат от него. Те считат, че не може да обучаваме студенти, които практически да бъдат боси на финала. Например, в нашата театрална академия и до тогава в Пловдивски университет един клас завършва с 3, 4, 5 максимум заглавия. Тоест за тези 4 години
като че ли всяка година излиза по едно заглавие. Те се правят дори в трети и четвърти курс. Преди това, така, горе-долу се опипва се материала. Това нещо в Америка е недопустимо. Още от първи курс, първи семестър, първи ден се работи за продукция. Тази продукция, първи семестър и първи месец, тя не може да бъде фантастична, тя не може да бъде празнична. Но тя е достатъчна, за да се показваме пред публика, тъй като основата на този метод е твърдението на Гротовски, че театърът е нещо, което се случва между актьор и зрител. Днес нещо се случи между вас и актрисата. Ако няма зрители, това не може да се случи. Ако няма актьор, пак не може да се случи. А ако нищо не се случи между вас, язък, че сте били вие тук, сте си загубили времето и нервите и средствата, язък и за актьора. Така че тази книжка показва как се правят такива универсални актьори. Правилото 90-10, така съм го нарекал, актьори без граници. Такъв актьор завършва с 36 заглавия за 4 години. Мога да ви кажа, че една трета от актьорите в България в професионални театри не завършват своята кариера с толкова заглавия. Те не са играли толкова пъти. Има хора, които са просто скрити тук, там е, някой получава роля, някой не получава. А тук тези студенти, 15 на брой, всъщност 16 приех, един замина за надфис, там го приеха, той избра това. И едно момиче се отказа, четвърти курс едва, по любов. Такава беше историята. Но тези хора изиграха 43 заглавия. Това е огромен багаж. Тези хора са като дялан камък. Където и да ги вземеш, те директно пасват. Затова театрите ги лапнаха почти всички. И от тук нататък в книжката е разказано как се прави това. Вътре има освен цялата методика споделена, затова се казва издателство, защото аз съм издал тайната как се прави това. Има такава методика, тя е описана ден по ден, час по час, на какво трябва да се учат студентите, как се прави това. Всички от тези текстове, които не са вече преведени от други хора, тъй като тук има и мои преводи от няколко езика, всички тези текстове са публикувани, те за първи път се публикуват, тъй като аз съм ги превел за техните цели. Например, преведох 4 френски фарса. Преведени са до тук само 6 френски фарса от Банчо Банов, който беше мой близък приятел, разбира се, голям български баснописец и преводач от френски и от английски език. Разбира се, аз тук съм превел 4 фарса, които никога не са превеждани, те са блестящи. И студентите са работили с тях. Преведох една македонска пиеса. Ще кажете, какво има се превежда от македонски. Ако започна да ви я казвам, доста неща няма да разберете. Тъй като това е специфичен литературен език, друг на нашата съседка на Македония. И да признаваме и да не признаваме езика, не всичко разбираме. И от тук нататък така са показани всички тези представления, как са направени. Накрая ефекта на това цялото нещо ще ви прочета набързо. Създадени етюди и откази по 60 броя на студент, който е минал театрално образование, знае какво значи да направи всеки сам по 60 откази. А аз да гледам всичко това и да им казвам бележки. Анализирани 90 филма и спектакъла. Това е задача за всяка седмица. Тоест те трябва да бъдат и добри критици, за да оценят и другите и себе си. 20 теоретични книги на всеки студент. 25 майсторски класа с академични преподаватели от 4 континента преминаха през тях, като те не са платили нищо за тези класове. Това са мои приятели, колеги, също професори в различни учебни заведения по света, които свършиха тази работа. Игра в 43 различни заглавия на учебна и професионална сцена у нас и в чужбина. 367 пъти са играли пред публика. Над 30 роли на студент. 26 града, 32 фестивала и карнавала у нас и в чужбина. Получени са 17 колективни и индивидуални национални и международни награди. Финансов резултат. 42865 лева са спечелили тези хора на шапка. Който желае, пуска. Разбирате, че това нещо направи възможно този клас да завърши с толкова неща. Те имаха и костюми, и гримове, можеха да пътуват с тези пари, да се учат. Тоест това, публиката оценява това нещо и пуска в шапката.
Някои хора казват, че това е просия. Това не е просия. Дали ще пуснем билети или ще сложим шапка, е все едно. Когато пуснем билети, знаете, че за 10 лева може да гледате най-голямата простотия или най-гениалното представление. Това е като една индулгенция за актьора. А когато пуснете пари, вие ги пускате по ваша воля, защото ви харесва. И по този начин актьора разбира точно колко пари струва в този ден. Тези актьори общо са стрували за 4 години 42 865 лева. Това са много сериозни пари. Тоест, това не може да се каже, че е бюджета на 4 класа от Театралната академия. Така че това нещо вече е проверено. То работи отвъд океана и то много добре. Всички университети работят така там. И затова Американският театър и кино си проправиха много път напред. Аз не съм американофил, просто работя в Америка и оценявам онова, до което те са стигнали. Ако човек отиде там, види нещо качествено и не го направи, значи е сляп и глух, което не бива да става. Книгата също се продава пак на номинална цена. Вътре нямаме, за съжаление, фотографии, защото щеше да стане много скъпа, но отпред се виждат фотографии от техните спектакли, професионално направени и така нататък. Като фотографите пак ги направи професионалист, който е любител на нашето изкуство, идваше, снимаше и накрая подари фотографиите за изданието. Имате предвид, че културата е нещо много скъпо. За да седнете вие тук, да имате тези маси, да има това нещо, това място, това струва на някого нещо голямо. Така че с вашите 10 лева вие плащате може би една десета от това, което гледате. Този труд, който видяхте, не само костюма, дрехите, работата и моя труд също, това няма цена. Така че културата за нея трябва и инвестиция. Последното, което искам да кажа, за съжаление, в момента България може да си позволи само 0,4 от брутния вътрешен продукт процента за култура. Само 33 години назад, нищо не казвам за предния период и не искам да говоря нищо, процентите бяха 6,00. Тогава България беше република на самодейността, във всяко село имаше, знаете, кино, самодеен състав, имаше библиотеки и така нататък. За съжаление, това нещо по някакъв начин всички ние подпомогнахме да бъде сринато. Дано следващите поколения след нас да се опитат да направят нещо повече. Тоест да върнат отново, така, да излъскат отново огледалото на българина, за да може той да се види, да види своите таланти и да ги развие в цяла ръст. Сега знаете, че трябва да плащаме за всяко нещо, където се ходи. Аз имах тук, например, един курс, на който моите студенти или приятели и там младежи трябваше да платят. На времето беше безплатно, тъй като държавата даваше пари на драго сърце за това. Но времената се менят, нравите се менят. Сега е такова време, трябва да намерим изход. Иначе държава без култура просто е, няма такава държава. Ще станем сателитни на нечия друга култура. Това е за сега. Ако някой желая да си купи нещо, или картичките на Дончо, или някой от тези книги, нека да се обади накрая. Благодаря ви много за вниманието и заповядайте пак.